Здравейте, аз съм Илиан Пищиков, на 16 години съм и тренирам в Балкан Ботевград. Какъв е твоя пост? Играя двойка, гард. А защо ти избра именно баскетбола като твой спорт? Защото ми харесва интересен, динамичен спорт и като цяло трябва да се използва много разум и физически тренировки, затова ми харесва. Как се запали по баскетбола? Когато за първ път отидох на училище в първи клас, разбрах, че се провеждат тренировки в салона на училището и ми стана интересно. Помолих нашите и те ме записаха. Сред твоите родни и родители има ли някой, който да се занимава с баскетбол или с спорт като цяло? Да, дядо ми, майка ми занимавали се с баскетбол, не толкова сериозно, но те ми помогнаха да се запаля към играта. Кои са най-силните ти качества, как мислиш ти? Според мен най-силните ми качества са пробивът и може би до някъде шута. Върху какво искаш да наблегнеш, за да станеш още по-добър? Искам да почна да разбирам играта още повече и да започна да стрелям още по-бързо и да увелича процента. Сега имал ли си някакви успехи с школата на Балкан? Спокойно можеш да кажеш какви са твоите успехи. Да, имали сме много успехи. Тази година станахме шампиони. Аз бях MVP. Иначе предишни години винаги сме били вице-шампиони, 2 години подред. Тази ни беше първата като шампиони, иначе сме играли много европейски турнири и турнири с чужди отбори, на които сме се представили добре. И докъде искаш да стигнеш ти в баскетбол? За какво мечтаеш? Като за начало искам да продължа с мъжкия отбор на Балкан, да се развия по-нататък и мечтая да играя в някой добър отбор в Европа. Кой е любимият ти баскетболист в България и в световен мащаб? В България моят... нямам любим баскетболист, но симпатизирам на много, харесвам и на много играта. Иначе в чужбина може би Лука Дончич ми харесва как играе. Искам да подавам и да мога да стрелям като него. Европейски баскетбол или NBA? Кое ти харесва повече за гледане и... Със сигурност европейски баскетбол ми харесва повече. Защо? Защото има повече защита, играе се по-умно, използват се повече комбинации със сигурност. Имаш ли си хоби извън баскетбола? Какво е твоето хоби всъщност? Нямам кой знае какви хобита. Обичам да се разхождам в природата и това е. Доставя ми удоволствие.